Здравейте, това е нов влог с това докъде стигнахме с ремонта на къщата. В последното видео ви показах, че вече имаме шпакловани стени, но тогава те бяха шпакловани само и единствено в хола и кухнята. А днес вече сме готови и с целият етаж, като след мъничко ще ви го покажа. Наистина се получи доста добре, стените станаха гладки, изкурихме ги и продължаваме вече към по-интересната част, смятам за вас и за нас. А това именно е боядисване на стените с латекс. Ще ви покажа на какви цветове всъщност се спряхме и честно казвам дали не съжалихме за тях. Първият син цвят избрахме за стаята на Коки. Вторият, който е малко по-тъмно бежово, избрахме за хола и стаята за гости. И третият цвят го избрахме всъщност за нашата спалня, но малко по-късно всъщност ще ви покажа, че го допълнихме и в стаята на Коки. Този сив цвят избрахме за коридорите, като не бях сигурна дали е нашия цвят, честно казано. Закупихме ги от Мусио Бриколаж и Практикер. И това тук вече е целият етаж, който вече е шпаклован, изшкурен и има нанесен грунт върху стените. Но смятам, че стана много хубаво. По-късно ще видите вече и сами крайният резултат. На моменти така се личи на камерата се едно, че има петна, но всъщност се оказа, че стените ни са доста криви и това всъщност не са петна от недобре свършена работа на майстора. Напротив, ние сме много доволни. Така, най-вероятно това е нормално. После след като видите вече как е сложен латекса, не се виждат изобщо тези петна, за които аз толкова много като жена се притеснявах. Нещо, което изпуснах да ви снимам, просто защото тогава нямах много батерия на телефона. Това е всъщност, че сложихме от двете страни на двора, сложихме тази оградна мрежа, като тук от тази страна не изглежда добре, защото все още не е окосена тревата, но всъщност ще изглежда както изглежда от това, което виждате в момента. Много добре се получи. Взех я от мрежи.com, така се казва сайта, и казвам ви го, защото наистина мрежата е много качествена, много е плътна. Ако ви кажа, че може би около 150 лева ми излезна цялата мрежа и покрихме 80% от двора, остана ни средната част, която чака косене, защото пък там има дървета и има такива пълзящи плевели, се казват, които се вдигат нагоре по оградата, и честно казвам за момента преценихме, че там няма да слагаме мрежа, но имаме още една част, там вече обаче мрежата ни трябва да е висока 2 метра, затова ще поръчам отделно. Окосихме си и двора. Всичко, което виждате, не е снимано в един ден. Напротив, за всички тези видеа се изискват седмици наред работа. Ако видяхте в началото на видеото, тук нямахме трева, вече имаме поникнала тревичка в двора. Много и се радваме, защото много дълго време я чакахме. И също ново допълнение към нашата къща е, че си сложихме външни лампи, които смятам, че се вързат с самия интериор на къщата ни, които между другото също са доста скъпи. А тук вече ви показвам и крайният резултат на боята, която е в коридора. Много странно, светлината пречупва, някакси прави много различно да изглежда боята. От едната страна е много красива, от другата не, но като цяло крайният резултат ни харесва. Подови настилки все още нямаме, ще стигнем и до там малко по-късничко. Това тук ще бъде мокрото ни помещение. По-скоро не мокрото ни помещение, пералното ни помещение, и отдолу наричаме скривалището на Коки. Той много му се кефи, но всъщност това ще бъде склад за всякакви буркани и така нататък. Ето това тук е стената, която ви казах, че попроменихме малко в стаята на Коки, защото това синьо е много красиво, но ако цялата стая беше в това синьо, направо щях да поудея, честно ви казвам. Затова прецених в последния момент, че тази стена към страната на вратата ще я направим в това бежово.
Ето това тук е стаята за гости с по-тъмната всъщност бежова боя, но самата светлина не показва чак толкова много самия цвят. На тъмно вече, когато е светната лампата, се вижда по-добре. Много е красива боята. Да ви кажа честно, когато сложиха и ламината, и малко съжалих, че всъщност това ще бъде стаята за гости, а не нашата спалня, защото в последствие наистина това стана за мен лично най-хубавата стая. Някакси ламината много и пасна и така. Продължаваме с банята и туалетната. Както виждате, те все още не са започвани. Търсим си майстор. Дават ни безбожно скъпи оферти. Не забелязват някои грешки, всъщност, които ние знаем, че ги има и че трябва да се оправят. И това нещо наистина сме го оставили. Има време все още. Предпочитаме да бъде качествено направено и да изчакаме известно време, отколкото да се хвърлим на първия майстор и после да съжаляваме. Това вече тук е и нашата спалня с малко по-светлата боя, като в стаята на Коки. Добре се получи и тук, на мен ми харесва. И това вече е хола с кухненската част. Вече имаме горе осветление, което също много добре си пасна. Хареса ми как стана. Отзад не е боядисвано, защото ще имаме плод и шкафове и няма скачаме смисъл. Още 2 седмици напред във времето и си засаждаме първите домати в градината, като това са различни сортове. Ние ги взимаме от един приятел на баща му на Иван, който ги отглежда всъщност в Пазарджик. Миналата година имахме уникални домати. Ето го тук и най-малкият помощник. Оставям го да се намърля, но в същото време и да помага, за да се научи и да цени малко повече, защото в днешно време дълга тема няма да отварям, знаете за какво говоря, децата не ценят, затова ние искаме той активно да участва в абсолютно всеки процес, независимо дали е свързан с къщата, независимо дали е свързан с градината, там може да се намърля. Мен това изобщо не ме притеснява, тъй като виждам, че детето се учи да си говорим, най-хубаво си е на село, да усещат тази свобода и в същото време да откранат някой друг занаят, било то от баби, от дядовци, от родители и така нататък. Миналата година той също помагаше, но беше по-мъничък и по-скоро пречеше, докато сега вече наистина той осъзнато помага, харесва му и всеки път, дори като отидем на градината да я поливаме, той си казва: това съм го засадил, това съм го засадил, и аз съм много щастлива от този факт. Още един скок във времето, една седмица по-късно, вече започваме да слагаме подовите настилки, но преди това трябва да минем със строителна прокосмокачка да вземем всички бокуци от пода. Започваме първо по мое огромно настояване с стаята на Коки. Много ми е зор, честно казано, за тази стая, защото искам детенцето тук, като идваме ние, той поне да може да спи в нея, да можем вече лека по лека да му сложим някакви играчки, да се позанимава. Това тук е и стаята за гости. И аз вече сама се научих и си сложих на двете стаи, които ви показах току-що, сама си сложих подложките и съм много горда, защото много задобрях. Няма значение, че съм жена, аз също искам да помагам, да се нацапам, изобщо да се науча на всичко, което и разбира се, което ми доставя удоволствие. Хола всъщност тук няма да го видим, защото все още чакаме да си закупим камина. И там е много по-сложно, трябва да купим първо камината, след това да сложим плочките около камината и после да наредим ламината. Ето това вече е наредения ламинат в стаята за гости, като той беше най-така компромисно купен, така ще кажа. Беше много ниска цена, бях скептично настроена. Ето това е нашата стая. Стаята за гости, която всъщност мен вече най-много ми харесва, и стаята на Коки, самия ламинат е без това, мили хора, е този така дълго чакан диван от мен. Това е само едната част, другата част е в хола.
Просто не успяхме да го вкараме през вратата, а тук вече виждате как Коки си сглабя легалцето, за да може да се спинка в него и той беше много щастлив, защото наистина помогна с сглабянето му, подаваше инструменти, седеше при нас плътно, много се радваше през цялото време и това вече е в сглобен вид с матраче и чершавче и вече направихме сефтето първата дрямка. Още скок във времето, започнахме и да надуваме на Коки басейнчето.